Какъв е проблема с Санким, извинявам се, че така дума употребявам, не е стигнало до тях, че се задълбочава кризата в позитивния сер и ти предлагат актуализиран бюджет без да се взели под внимание плана, който е дал Киряков. Питаме господинова, не знам, имате ли предвидени? Няма. Тоест, някъде и информираността между отделните звена в администрацията са къса и зато и продукта, който излиза от тях е такъв. Може би ще има и още кръпки такива, които до 13-ти ще трябва да ги оправят. Или актуализация на актуализирания бюджет, за да внесат нещо друго. Затова казвам, ако има една подреденост в къщата им, това нещо няма да се случва. А при тях доста хора работят сами за себе си и негово величество чиновника не си пуща информацията към другите. И става така, че когато се постави един проблем, изненадващо те нямат информация. И куриоза беше, че заместник мета каза, ние го решаваме проблема, ще има втори одит. Какъв втори одит, не знам, че са били... А одит има от феврари месец, при Киряков да влезе. Но сега има пък. И на одит, че Киряков дали си изпълнил нещата. Значи, не можем да не подкрепиш един свой управител в едно такова важно здравно заведение. И сега затича поискал да му направим одит, да ми ти задължат, аз съм на... Появи се информация, че от предишното ръководство има някакво изтичане на средства и заради това сега ще се провери това. Ама това е с одита, който е феврари, всичко там е фиксирано и е казано и са дадени препоръки. Аз пак се върна на септември месец, когато гледам на полугодието. Тогава се постави от Киряков проблема. Сега сме края на годината, никаква реакция. А искаха едва ли не заведението да тръгне да работи. Как ще тръгне, без ако не го субсидираш, държини? Защото въпрос на време е... Ама тя и държавата трябва да даде някой лев, а тя нищо не даде. Тя го казва от преструктурирането и пътеките, които ползват, са рязко намалени. Защото те не бяха в 30 лева на пациент. Държавата има точно регламентирани плащания към всички диспансери. Това е факт, че 30 лева, реално нуждите са за 80. Това е факт. И това, надявам се, ще бъде променено. И всичко правителство така работи. Да.